Орло е центъра на света за мене. Тук е всичко, тук е цялата работа. Не мога да се сравни с, ето, с градовете, нито тази природа, която има, това място, където си израснал, с историите на дядовци, баби, детството. Това е, това те държи за цял живот. Човек безкорен поет, човек безкорен поет. Нищо. Нищо. Какво ще кажеш? Какво знаеш и какво? Как ще научиш за своето поколение, с децата също, които растат? Не можеш да ги научиш.